Кариера продължава със здравната рубрика, в която ще поставим темата и ще търсим начините за диагностика и лечение на мозъчните инсулти, които са много широко разпространена патология в медицината и са причина за голям брой проблеми и инвалидност, както и за висока смъртност. Предлагаме ви по-важни акценти, които пациентите би било добре да знаят и да спазват, за да не се стигне до това състояние. В студиото на предаването гостува доктор Георги Петрешковски, управител на медицински център Кортекс. Здравната ни тема днес са мозъчните инсулти. Гост в нашето студио е управителят на медицински център Кортекс, неврологът доктор Георги Петрешковски. Доктор Петрешковски, какво представляват инсултите? Под мозъчен инсулт разбираме неизхранване на участък от мозъка по една или друга причина. Тоест, ако приемеме нашият мозък и го разглеждаме като орган, който също се нуждае от кръв и също бива снабдяван от кръвообращението, в даден негов участък се получава невъзможност за приток на кръв и за изхранване. Може ли да разясним какви са различията между основните видове мозъчни инсулти? Когато имаме запушване на кръвоносен съд, и това са по-честите случаи, се получава исхемичен инсулт, т.е. съответният участък на мозъкът просто не се храни. Когато нещо в нас не се храни, какво става с тази тъкан? Тя загива. Когато тази тъкан загине и тя е мозъчен участък, съответно този мозъчен участък, който е отговарял за определени функции за управление на нашето тяло, губим съответните функции. Но това са по-честите исхемични инсулти. Разбира се, ще спомена само, че има и мозъчни кръвоизливи, при които по една или друга причина става разкъсване на този съд, отново не може да се храни даден участък от мозъкът, само че тук вече имаме и усложнена ситуация с изливане на кръвта в мозъчното съдържимое. Доктор Петрешковски, кое е важното, което трябва да знаем за мозъчните инсулти? Друг по-важен акцент при мозъчните инсулти, който искам да поставя, е първо хората да разберат, че мозъчните инсулти са едно комплексно заболяване. Комплексно ще рече заболяване със сложен и продължителен механизъм на образуване. Това е важно да се каже, защото при мозъчните инсулти е по-важно какво ние правим в нашето ежедневие, за да не се стигне до това и какви рискови фактори, които ние носим, реално ни предразполагат и ни излагат на по-голям риск да получиме някога такова заболяване. На хората им става ясно, че това са остри, внезапни заболявания, които изненадват хората. Тоест, ние не можем да предотвратим тяхното получаване в момента на получаването им. Но можем да направим много, за да не се получат. А това много вече ще бъде способно и в ръцете ни да бъде постигнато, само ако сме наясно с това какви рискови фактори и какви условия в нашия организъм довеждат до получаването на мозъчен инсулт.